Глава 18. Функционална биохимия на мускулната тъкан. Движението е една от най-характерните функции на живота. Движението се основава на свойството съкратимост, присъщо на всички клетки, което при мускулите е най-развито и усъвършенствано. Мускулите са високо диференцирана тъкан, превръщаща химичната енергия в механична работа, необходима за движение на тялото и неговите части, външно дишане, кръвообращение, свиване и разпускане на стомашно-чревния път и други. 18.1. Функционална морфология на мускулите. В зависимост от своите морфологични и функционални особености мускулите се разделят на напречно набраздени и гладки. Първите, напречно набраздените мускули са волевите скелетни мускули, а вторите, гладките мускули, са неволевите мускули на съдовата и храносмилателната система, матката и уретерите. Сърдечният мускул, миокардът, се разглежда като трета тип мускул, защото морфологично е напречно набразден, но функционално прилича на гладките мускули. Способността на мускула да се съкращава е свързана, от една страна, със съществуването на специализирани съкратителни структури и от друга страна, с осигуряване на химична енергия, която при съкратителния процес се превръща в механична. Специализираните структури, които изменят дължината си, са съкратителните миофибрили, а непосредственият енергетичен източник е АТФ. Различните нива на организация на скелетните мускули – миофибри, миофибрили и миофиламенти са показани на фигура 18.1. Миофибрите са мускулни клетки с плазмена мембрана – сарколема. Фигура 18.2. Характерна особеност на диференцираната мускулна клетка е намаленият обем на цитоплазмата, наречена при мускулните клетки саркоплазма, за сметка на разположените в нея миофибрили, заемащи около 80% от обема на клетката. Напречната набразденост на мускула се дължи на периодичното редуване в миофибрилите на тъмни анизотропни дискове, адискове и светли изотропни и дискове. В средата на адисковете има светла ивица, H-зона, а в средата на и дисковете – тъмна ивица, Z-мембрана. Структурите, включени между двете съседни Z-мембрани, изграждат така наречения саркомер, който саркомер е основната функционална единица на миофибрилата. В саркоплазмата около миофибрилите са разположени още напречни тръбички, саркоплазмената мрежа и митохондрии. Фигура 18.2 горе. Напречните тръбички, каналчета, са продължение на сарколемата и са ориентирани перпендикулярно на миофибрилите. Саркоплазмената мрежа е сбор от едноплазмените мембрани на мускулната клетка, разположени надлъжно на миофибрилите и обгръщащи всяка една от тези миофибрили. Саркоплазмената мрежа образува около каналчетата разширения, наречени цистерни. В системата на саркоплазмената мрежа се поддържа висока концентрация на калциеви иони. Тези калциеви иони се транспортират от саркоплазмата чрез калциева АТФ-азна помпа. Саркоплазмените пространства съдържат още специалният белтък, свързващ калциевите иони калсеквестрин. Мускулните митохондрии са разположени до миофибрилите и са по-големи от чернодробните митохондрии. Мускулните митохондрии са по-богати на кристи. Мускулните митохондрии имат по-малко матрикс, което показва, че са диференцирани предимно за синтеза на аденозин трифосфат, АТФ, а метаболитната им активност е намалена. В миофибрилите се откриват два вида нишки – миофиламенти, тънки актинови миофиламенти и намиращи се между тях дебели миозинови миофиламенти. Ако се направят напречни срези през саркомера, се установява, че всяка миозинова нишка е заградена от 6 актинови нишки. Около всяка актинова нишка се намират 3 миозинови нишки. Актиновите нишки от два съседни саркомера се прикрепят към Z-мембраната. Две срещуположни миозинови нишки се свързват помежду си в центъра на H-зоната. Дебелите нишки на саркомера представляват сноп, изграден от няколко стотин молекули фибрилен белтък миозин. Фигура 18.1. Всяка миозинова молекула е изградена от две глави и дълга част – опашка. Главите на миозина са с глобуларна структура и имат следните три особености. Главите на миозина свързват АТФ. Главите на миозина имат способността да разграждат АТФ, сиреч имат АТФ-азна активност при определени условия. Главите на миозина проявяват склонност да образуват връзки, мостове с актина на тънките нишки. Миозиновите молекули се обединяват чрез опашките си и образуват ствола на дебелите нишки. Миозиновите молекули образуват ствола на дебелите нишки. Главите на отделните молекули са подредени спиралообразно по външната повърхност на еднакво разстояние една от друга. Тънките нишки на саркомера са изградени освен от актин и от два други белтъка – тропомиозин и тропонин, фигура 18.1. Актинът е белтък, съществуващ в две форми – глобуларен G-актин, който полимеризира в дълги нишковидни комплекси, F-актин. Две вериги F-актин спирално се свързват помежду си и образуват основата на тънките нишки. Всяка една тънка нишка притежава множество активни центрове, към които при съответни условия се прикрепват главите на миозиновите нишки. Тропомиозинът представлява също двойно спирален белтък, разположен в браздата между двете актинови нишки така, че при състояние на покой този тропомиозин покрива активните центрове на актиновите вериги и не позволява образуване на връзки с главите на миозина. Третият белтък на тънките нишки – тропонин, е глобуларен белтък, изграден от три субединици. Чрез първата субединица тропонин се прикрепва на определени интервали върху тропомиозиновата молекула. Втората субединица тропонин служи за свързване с калциеви иони, а третата заедно с тропомиозина инхибира взаимодействието между актина и миозина. 18.2. Мускулно съкращение. Основни функционални свойства на мускулите са възбудимост и съкратимост. Най-общо може да се каже, че в резултат на нервния импулс настъпва съкращение на миофибрилите, което се изразява с надлъжно придвижване, плъзгане на тънките актинови нишки между дебелите миозинови нишки, като сегментите на телескоп.
При значително съкращение срещу положните актинови нишки даже се припокриват и двете Z-мембрани достигат краищата на миозиновите нишки, като ги деформират. Плъзгането се осъществява чрез създаване на напречни мостове между миозиновите глави и активните центрове на актиновите вериги. Разпускането на мускула настъпва след разкъсване на напречните мостове и възвръщане на миофиламентите в изходно положение. Нервният импулс се предава от нерва на мускулната клетка в мускулно-нервния синапс чрез отделяне на медиатора ацетилхолин. Медиаторът ацетилхолин се свързва с рецептора и вслед синапсната мембрана се генерират акционни потенциали. Провеждането на акционните потенциали в мембраната на мускулната клетка става по същия начин, както и в амиелиновите влакна. В кратък интервал процесът на възбуждане чрез системата на напречните тъканалчета достига до всички саркомери. По този начин се осъществява синхронно съкращение на всички миофибрили в дадено мускулно влакно. Деполяризацията при акционния потенциал се разпространява и в саркоплазмените мембрани, с което се повишава проницаемостта за калциевите иони, чрез отваряне на калциевите канали. Масивен калциев поток нахлува в саркоплазмата по посока на предварително създадения значителен концентрационен градиент, което служи като сигнал за започване на мускулното съкращение. Фигура 18.3. Калциевите иони се свързват с втората субединица на тропонина и предизвикват конформационни промени в комплекса тропонин-тропомиозин. Комплексът тропонин-тропомиозин се измества латерално по браздата на тънките нишки и открива активните центрове на актиновите вериги. Главите на миозина се свързват в активните центрове, образувайки напречни мостове. Фигура 18.4. При това взаимодействие актинът активира ензимът АТФ-аза в главите на миозина и АТФ-ът се разгражда. В резултат на настъпилите конформационни промени, чрез шарнирен механизъм, сгъваем сегмент, напречните мостове намаляват ъгъла си на свързване с актиновата нишка до около 45 градуса, което води до приплъзване между миозиновите миофиламенти към центъра на саркомера. Главите на миозина се откъсват от актиновата нишка, зареждат се с нова молекула, а те и отново образуват напречен мост между главите на миозина и нов участък на актиновата нишка. Така главите на миозина, извършвайки движения, подобни на лодкарски весла при гребане, обуславят максимално съкращение на саркомера. Целият процес на съкращение на саркомера трае около 30 милисекунди. След прекъсване на нервния импулс калциевите иони се изпомпват обратно от саркоплазмата към саркоплазмената мрежа чрез ензимът калциева АТФ-аза, фигура 18.3, и се свързват с саркоплазмено-ретикуларният белтък калсеквестрин. Калсеквестринът е киселинен белтък, който се намира в саркоплазмения ретикулум на мускулните клетки, способността да свързва големи количества калциеви иони, като по този начин регулира тяхната концентрация вътре в клетката. Тропонинът освобождава калциевите иони, а актиновите нишки се връщат назад, което води до възстановяване на изходното положение и отпускане на мускула. При недостиг на АТФ описаното изместване на миофиламентите не е възможно, защото калциевата помпа не работи и концентрацията на калциевите иони в саркоплазмата остава висока. Освен това, АТФ зависимото отделяне на миозиновите глави от актиновите нишки не се осъществява и напречните мостове не се разкъсват. При пълно изчерпване на АТФ настъпва крайно втвърдяване на мускула, което е причината за трупното вкоченяване. Ригор мортис. 18.3. Обмяна в мускулната тъкан. Значението на мускулната тъкан не се състои само в специфичната и механична функция, а и във важната й роля в обмяната на целия организъм. Това е така, защото мускулатурата възлиза на около 40% от телесното тегло и при покой консумира 50% от общодоставения кислород. При различните типове мускулна тъкан – скелетни, гладки, миокард – съществуват морфологични и функционални различия, но по отношение на химичния състав мускулните тъкани си приличат. Затова общо може да се каже, че мускулната тъкан съдържа около 75% вода, 20% белтъци, 2% нискомолекулни вещества и въглехидрати, като гликоген, и 3% неорганични съставки. Съдържанието на гликогена в мускулната тъкан е между 0,2 до 1%, и макар че процентно е по-ниско от това в черния дроб, като цяло общото количество гликоген в цялата мускулна маса е 2 до 5 пъти повече в мускулите, отколкото в черния дроб. Белтъците на саркоплазмата са неразтворимите съкратителни белтъци и разтворимите, които включват гликолитични ензими, миоглобин и други. Основната особеност на обмяната в мускулната тъкан е енергетичното осигуряване на мускулното съкращение, постигащо се чрез разграждането на АТФ и креатинфосфата. Непосредственият енергетичен източник е АТФ. При усилена мускулна работа наличното количество АТФ е недостатъчно, като покрива енергетичните изисквания само за половин секунда или около 10 съкращения. При максимална мускулна активност нуждата от АТФ се увеличава за много кратко време до 200 пъти. Нуждата от АТФ се задоволява до известна степен от креатинфосфата, който е основното фосфорилирано съединение в мускулната биоенергетика, защото мускулните клетки при покой съдържат 3 до 8 пъти повече креатинфосфат в сравнение с АТФ, което осигурява извършването на между 30 и 100 съкращения. Креатинфосфатът се синтезира от креатин и АТФ при покой чрез ензимът креатинкиназа, а при мускулна работа АТФ се възстановява чрез протичането на обратната реакция. Креатинът се синтезира в черния дроб и чрез кръвта се транспортира до мускула. При спонтанно разграждане на креатинфосфата в мускула се получава креатинин, който се изхвърля като краен продукт с урината. Мускулът разполага с още един механизъм за най-пълно използване на енергията от АТФ. Това е аденилаткиназната реакция. В резултат на мускулното съкращение от разграждането на АТФ се натрупва аденозин дифосфат. Ензимът аденилаткиназа прехвърля фосфат от една молекула аденозин дифосфат върху друга, с което се възстановява АТФ и се получава аденозин монофосфат.
Цитоплазменият аденозин монофосфат не може да бъде акцептор на фосфат нито при кислородната аеробна гликолиза, нито при дихателното фосфорилиране. В съкращаващия се мускул аденозин монофосфат се дезаминира от ензимът аденила дезаминаза, като се отделя амоняк и се получава инозин монофосфат. Тази реакция е от значение за изтегляне посоката на аденилаткиназната реакция към АТФ и обяснява натрупването на амоняк в работещия мускул при използването на АТФ. Възможно е амонякът в този случай да предотвратява вкисляването на средата, възникващо от образуването на лактат. Мускулната тъкан се отличава съществено от другите тъкани, с това, че потребността от енергия под форма на АТФ се увеличава за части от секундата от 20 до 200 пъти при функционалния преход от покой към съкращение. Енергията, която се получава от наличния креатин фосфат и АТФ, е само част от енергията, необходима за работещия мускул. Затова допълнителните количества АТФ се получават от гликолизата и дихателното фосфорилиране, които функционират много активно в мускулите. Мускулите извършват кислородна, аеробна и безкислородна анаеробна гликолиза. Значението на безкислородната анаеробна гликолиза е огромно, защото с внезапното нарастване на нуждата от АТФ се увеличава и необходимостта от кислород, а кислородът не може да се достави така бързо. Затова мускулът работи при временен недостиг на кислород анаеробиоза, когато става усилено разграждане на глюкоза от гликогена или донесена от кръвта, като се увеличава продукцията на лактат. Лактатът се отнася с кръвта до черния дроб или миокарда. В черния дроб лактатът влиза в глюконеогенезата, от която се ресинтезира гликоген, разгледано при цикъл на Кури. В миокарда лактата се използва като много добър енергетичен източник. Способността на мускулите да развиват максимална активност в безкислородни анаеробни условия води до възникването на така наречения кислороден дълг. Така спринтьор, бягащ с максимална скорост, за 20 секунди консумира 1 литър кислород, докато в покой за същото време използва само 40 мл. След натоварването атлетът поглъща допълнително още 4 литра кислород за окисление на част от лактата в миокарда и в черния дроб. И този процес е необходим за енергетичното осигуряване на глюконеогенезата и за възстановяването на другите енергетични източници, като креатин фосфата в мускулите. При покой напречно набраздените мускули използват малко глюкоза и повече кетонови тела като горива. При краткотрайна работа използването на глюкозата се засилва заедно с разграждането на кетоновите тела. При продължителна работа обаче главен енергетичен източник са масните киселини, освободени от масната тъкан и транспортирани по кръвта до мускулите. Изпълнението на механична работа от мускулите автоматично ускорява функционирането на химичния апарат, снабдяващ ги с енергия, и това е показателен пример за саморегулацията на биологичните системи. Аденозиндифосфатът, освободен при съкращението, се използва като алостеричен активатор на двете генериращи енергия гликолитични стъпала, с което се засилва разграждането на глюкозата. В митохондриите аденозиндифосфатът чрез механизмите на дихателния контрол стимулира дишането и окислителното фосфорилиране, служейки като акцептор. Образуваният от аденилаткиназната реакция аденозин монофосфат също е алостеричен активатор на ензимът фосфофруктокиназа и следователно засилва капацитета на гликолитичната верига, с което се постига ускорено разграждане на гликогена. В началната фаза на съкращението работещият мускул отделя известно количество топлина, което е еднакво при безкислородни, анаеробни и кислородни, аеробни условия и зависи от ресинтезата на АТФ чрез креатин фосфата. След съкращението във възстановителната фаза мускулът отделя топлина, която се дължи на окислителните процеси, възстановяващи изразходвания креатин фосфат. Новосинтезираният АТФ се използва в този период от ензимът калциева АТФ аза и ензимът натриево калиева АТФ аза за възстановяване на съответните концентрационни градиенти, процеси, свързани с отделяне на топлина. В зависимост от начина на енергетично осигуряване мускулните влакна в напречно набраздените мускули се разделят на три типа. Първи тип устойчиви на умора бавно съкращаващи се, втори тип устойчиви на умора бързо съкращаващи се и трети тип уморяеми бързо съкращаващи се. Първите устойчиви на умора бавно съкращаващи се имат ниска активност на ензимът миозинат фаза. Безкислородното анаеробно разграждане на глюкозата в тези устойчиви на умора бавно съкращаващи се е слабо изразено, но дихателното фосфорилиране се извършва много интензивно. Тези устойчиви на умора бавно съкращаващи се мускулни влакна имат много митохондрии, протеинът миоглобин, капиляри, и затова умората при тях настъпва късно. При вторите устойчиви на умора бързо съкращаващи се влакна активността на ензимът миозинат фаза е добре изразен, дихателното фосфорилиране е интензивно. Безкислородното анаеробно усвояване на глюкозата е средно изразено. Уморяват се само при продължителни съкращения. Третите уморяеми бързо съкращаващи се мускулни влакна имат висока активност на ензима миозинат фаза и високо безкислородно анаеробното разграждане на глюкозата. Дихателното фосфорилиране е слабо застъпено. Тези уморяеми бързо съкращаващи влакна са с по-голям диаметър и относително слабо развита капилярна мрежа, поради което притокът на кислород и глюкоза е затруднен след изчерпване на гликогенните запаси. Напречно набраздените мускули са изградени от трите типа мускулни влакна, което им позволява изпълнение на разнообразни задачи. Характерен за мускулната тъкан е белтъкът миоглобин, който служи като резервоар и преносител на кислорода. При мускулното съкращение съдовете се свиват, мускулът не се снабдява достатъчно с кислород и тогава недостигът се покрива от този кислород, който е свързан с миоглобина.
За разлика от хемоглобинът, който е тетрамер, миоглобинът е мономер, поради което свързва по-малко кислород, но афинитетът на миоглобинът към кислорода е по-висок. Затова миоглобинът поема кислорода от хемоглобина и транспортира този кислород вътреклетъчно от клетъчната мембрана навътре към митохондриите. Миоглобинът освобождава свързания кислород само когато парциалното налягане на кислорода спадне, поради усвояването на кислорода в митохондриите. При тежки мускулни травми протеинът миоглобин се освобождава в кръвообращението, като бъбреците го отделят с урината. Така частици миоглобин могат да запушат бъбречните тубули и да доведе до състоянието с липсата на урина. Анурия. Когато мускулът започва засилена синтеза на гликоген и белтък, се увеличава калия в мускулните клетки. Обратно, при разграждане на гликогена, заради мускулно съкращение, намалява калия в мускулните клетки, което води до умора. 18.4. Умора на мускула. Умората е временно намаление на мускулната работоспособност. Причините за умората в изолиран мускул могат да бъдат няколко, а главните са намаление на енергетичните запаси на АТФ, намаление на креатинфосфата и намаление на гликогена. Много съществена причина е понижаване на pH до киселинно поради натрупване на водородни протони от киселият лактат. В резултат на това подкиселяване от лактата настъпва намалено освобождаване на калциеви иони от саркоплазмената мрежа и понижена активност на ензимът миозинова АТФаза, както и инхибиране на ензимът фосфофруктокиназа от процесите на гликолиза. Понижената вътреклетъчна концентрация на калия също допринасят за настъпването на умората. В условията на цялостния организъм значението на тези фактори е по-незначително, защото чрез кръвообращението се попълват енергетичните ресурси на работещия мускул, а едновременно с това метаболитните продукти, като лактат, се отстраняват. Умората в този случай настъпва по-рано в мускулно-нервния синапс поради изчерпване на невромедиаторите. 18.5. Гладки мускули. За разлика от напречно набраздените мускулни клетки, при гладките мускулни клетки липсва напречна набразденост и липсва система от тъканалчета. В сравнение с напречно набраздените, клетките на гладките мускули са вратеновидни и много по-малки, което улеснява транспорта на различни вещества от извънклетъчната течност към клетките и обратно. Броят на актиновите нишки в единица обем е по-голям, а броят на миозиновите – по-малък. Саркоплазмената мрежа е по-слабо развита и е в непосредствена близост с клетъчната мембрана. Гладките мускули се възбуждат не само чрез импулси от инервиращите ги нервни влакна, но и под действието на хормони, метаболити, механични и топлинни дразнения, както и от автоматична активност. Гладките мускули са инервирани само след възлови неврони на вегетативната нервна система. Поради наличие на различни мембранни рецептори в една и съща клетка могат да се генерират възбудни и задръжни потенциали. Връзката между възбуждение и съкращение също става чрез повишена концентрация на калций, но това е главно за сметка на извънклетъчен калций. Актиновите нишки не съдържат тропонин, а навлезлият отвън калций се свързва от миозина. Специфичният калций, свързващ белтък калмодулин, опосредява този ефект чрез сложен механизъм. Разграждането на АТФ става значително по-бавно и затова и съкращението и отпускането при гладките мускули е много по-бавни. Забавеното съкращение се обезпечава с енергия за сметка на окислението на масните киселини и в по-малка степен от разграждането на глюкоза. Съкращението и отпускането на гладкомускулните клетки в стените на кръвоносните съдове регулират съдоразширяването, вазодилатацията чрез сигнални молекули, като азотен оксид, където се намесва и действието на медикаменти, като силденафила, Виагра. 18.6. Миокард. В сърдечния мускул има два вида клетки. Клетките на работния миокард, изпълняващи помпена функция, и клетките на възбуднопроводната система, свързани с спонтанното възникване на възбуждението. Първите, клетките на работния миокард, по строеж приличат на клетките в напречно набраздените скелетни мускули и представляват функционален синцитиум. Между отделните съседни клетки няма цитоплазмена връзка, а клетките са свързани само функционално чрез така наречените свързващи дискове, сливания на клетъчните мембрани, които са всъщност електрични синапси и улесняват преминаването на ионния поток от клетка в клетка, така че сърцето се съкращава като един мускул. Аналогично на скелетните мускули, клетките на миокардът също съдържат тропонин. Втория вид клетки, клетките на възбуднопроводната система, имат по-малко миофибрили и митохондрии, но повече гликоген, и затова клетките са по-устойчиви на кислороден глад от клетките на работния миокард. Тъй като саркоплазмената мрежа в миокарда е слабо развита, саркоплазмената мрежа осигурява само една част от необходимите калциеви иони. Останалото количество калциеви иони се набавя чрез повишен транспорт на калций от извънклетъчната течност, чрез отваряне на съответни зависими от акционния потенциал канали. Ензимът натриево-калиева АТФазна помпа индиректно повлиява концентрацията на калций в миокардните клетки, защото в плазмената им мембрана функционира специфичен друг белтък-преносител, който едновременно изнася калций и вкарва два натрия. Степента на тази размяна зависи от концентрационния градиент, създаден от натриевата помпа. Ако натриевата помпа се инхибира с сърдечни гликозиди, като строфантин, дигиталис, по-малко калций ще се изнася навън от клетките и така увеличената концентрация на калций вътре в клетката ще засили съкратимостта на миокарда. Това обяснява прилагането на сърдечните гликозиди при сърдечна слабост. Калциевите иони, от една страна, повишават съкратителната способност на миокарда, положителен инотропен ефект. От друга страна, обаче, калциевите иони намаляват възбудимостта на синусовия възел, а възбудимостта се повишава в други участъци на миокарда, възникват аритмии и причиняват спазъм на коронарните съдове.
Затова в кардиологията се използват калциеви антагонисти за лечение на синусови аритмии и исхемична болест на миокарда, защото калциевите антагонисти разтоварват миокарда и подобряват кръвоснабдяването му. Снабдяването на миокарда с енергия се постига по кислороден, аеробен път с окислително разграждане на масни киселини, разграждане на глюкоза, разграждане на кетонови тела, разграждане на аминокиселини и разграждане на лактат. Отделеният от скелетните мускули лактат при усилена работа се използва като гориво от миокарда. Оптимални дози от медикаментът сърдечен гликозид, строфантин увеличават способността на миокарда да задържа и използва лактат, както и да натрупва гликоген. При токсични дози строфантин, обратно, миокардът започва да отдава лактат. При обикновени условия сърдечният мускул консумира около 10% от общодоставения кислород на организма. От всички мускули в организма миокардът е най-богат на миоглобин, което обяснява подчертаната способност на сърдечния мускул да извлича голямо количество кислород от преминаващата през него кръв. Базалната консумация на кислород от миокарда зависи от количеството на тироксина в кръвта. Надбъбречно-медуларният хормон адреналин усилва сърдечните съкращения и повишава използването на кислород чрез съответна сигнално-клетъчна каскада. Панкреасният хормон глюкагон увеличава силата на сърдечните съкращения, положителен инотропен ефект, чрез сигнална каскада, увеличаваща нивото на цикличен АМФ. Невромедиаторите на миокарда са парасимпатикусният ацетилхолин и симпатикусният норадреналин. Съдържанието на ензимът аспартат аминотрансфераза АСАТ в сърдечния мускул е високо. И затова при увреждане и умъртвяване на сърдечните клетки този ензим аспартат аминотрансфераза АСАТ се освобождава в кръвта, което обуславя увеличената му активност в серума при сърдечно увреждане. От нормалните стойности от 10 до 40 единици аспартат аминотрансфераза АСАТ може да се покачи при инфаркт на миокарда от 100 до 200 единици. Сърдечният мускул на предсърдията има и ендокринна функция, защото клетките на предсърдията секретират пептидни хормони, които намаляват натрия, натриуретични и пептидни хормони, които увеличаващи урината. Тези хормони се синтезират и съхраняват в мехурчета, а се освобождават, когато съответните рецептори регистрират повишено налягане в предсърдията. Тези хормони повишават отделянето на натрий и вода от бъбреците, с което предсърдните уретични пептидни хормони са антагонисти на надбъбречно-коровият хормон алдостерон и хипоталамо-неврохипофизният антидиуретичен хормон в бъбреците.